Добре дошли в долината на тракийските царе. Тук съм родена, тук съм израснала с красотата на разцъфналите рози. Долината на тракийските владетели се намира на територията на община Казанлък, в подножието на Стара планина, с най-много забележителни свидетелства за неповторимостта на тракийската култура. Освен тракийската гробница, на територията на Казанлъшката община се намират още тракийските гробници Грифони, Хелвеция, Голяма Косматка, Оструша и Шушманец. Преди да влезете в град Шипка, ще видите новия археокомплекс Долината на тракийските царе. Той е първият по рода си, който представя и развива тракийската култура и изкуство. От тук се вижда цялата Казанлъшка долина. Само тук ще видите единствения по рода си макет, пресъздаващ напълно архитектурата на древната столица на Одринския цар Сев III, Севтополис. Според професор Овчаров, това е нещо уникално, което представя тракийската култура в целия й блясък. Тракийските гробници и светилища са единствените, почти изцяло запазени представители на монументалната култова архитектура на древните траки. Това са посъчните фигури на тракийско семейство. Как са живели древните народи? Откъде са дошли? Колко от техните гени всъщност сме наследили? През 1944 година е открита Казанлъшката гробница. Богатствата и съкровищата на траките не оставят място за съмнение за лукса и разкоша, сред който са живели. Маската на Сев III, която виждате, е от твърдо злато с тегло 640 грама, намерена край село Шипка. Оригиналът на венеца с диаметър близо 450 мм е украсен с над 200 дъбови листенца и над 70 жълъда. Това е макета на тракийския град Севтополис. За съжаление, неговите останки са под водата на язовир Копринка. Градът е открит от френски бригадири по време на изкопни работи при строителството на язовир Копринка през 1948 година. Комплексът разполага с холограмен екскурзовод и 3D виртуална реалност, която ще пренесе туристите в тракийския древен свят.